И здравейте на всички, които ме гледате. Аз съм Хакера БГ и както виждате сме в нова къща. На същия наем. Както си, мисля, че ги снимах в миналия епизод. Не съм. Или съм, не си спомням. Както виждате, имам си вече и кактуси и приличен дом. И така. Новото, което че съм си направил дом. Да, знам, отвътре, но тук нещата стават доста по-сериозни. Имам предвид за това пространство, което е доста пространство. Изкопах много камък. Сега ще ви покажа, който държа всичките неща на куп. Воела 1, 2, 3, 4. 6 стака и половина. И да, имам вече и хляб, който не се чудете откъде я взех. Този уит, т.е. пшеницата. Ето от тук я взех. Мисля, че миналия епизод снимах и видях. И съм с друг скин, както забелязвате. Тук, както виждате, нищо не се е променило. Освен тези неща. И към правим, но не знам какво. Мисля да излезем от другите епизоди на излет. И после да се върнем. Или момент, сетих се, за да не се объркам да на излет. Тук, в играта. Ще си направя кола. Ето тук. Така. От камък. Така. И къде да го направим и тук. Ето. Така. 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 Опа. Ляпил. Но съм топ. Трябва да слизам. Така. И сега пак нагоре. Така. Нищо падна едно.
Така. Така. И колата ни е готова. Този кабелстоун. Мога ли там да го сложа? Сложих там. Така. Как да ни найде, бе? Их, че сте. Така. Ела така, ела, бе. Така. Извинете за малко. Вече можем да си направим кожени бутушки. Хора, мисля това да бъде за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се, дайте палец нагоре, ако искате палец надолу и чао!